момента товарят самолета. Дами и господа, камерата позицията на точки аеролинии, съмняващи... този самолет ще лета след около 40 минути. Отвеждането към самолета ще започне след няколко минути. Ladies and gentlemen, passengers traveling by Turkish Airlines by Istanbul are invited to proceed to gate C1. The boarding will commence in a few minutes.